Къде ви са тези затворници? Това са тукашни селяни, господин полковник. Зная. Покажете ми ги. Те са отсреща в караулното помещение. Да при другите. Кой е онзи Гуливер там? Американеца Йосиф, Джо. Мисля, че той е главният в селото, но нищо не може да се извлече от него. Оставете ме насаме с него. Напуснете двора! Всичките! Излизай всички навън, айде! Отвържете го и не оставете сами. Искрено съжалявам, че моите хора са ви изтезавали. Какво да се прави? Твърде дълго сме били по турско робство. Зная какво чувствувате и ви разбирам, но вярвайте на мен, не ми е лесно. Вие като светски човек трябва да разберете това. Аз съм селанец, господине. Но сте обиколили света, били сте в Америка. Наричат ви Джо. Бех печал бар 10 години в Америка, в Канада. Кога се врати в селаните, ми го дадоа той прекар. И там станахте комунист. Там останах македонец. Виждате ли, Джо, именно за това исках да поговоря с вас. За този мираж Македония. Мога да разбера такъв унес при някой селянин, който не може да види оттатък своя кръгозор. Но вие сте комунист. Не е нужно да ми признаете това, аз го зная. А комунистите имат по-широки възгледи. Те са космополитични. Що сакате вие от мене, господин? Сега можем човешки да си поприказваме. Гледайте, през миналия век, когато се оформяха балканските нации и държави, поради редица различни обстоятелства, македонците не създадоха своя държава. Днес е вече късно. Настоящето принадлежи на големите и силни народи. Ние, българите, тук бихме могли да се отнасяме като завоеватели, да ви третираме като роби, но ние не искаме това. Ние ви предлагаме и вие да бъдете българи, да бъдете еднакви с нас, да бъдем повече, да бъдем по-силни. Защо сте тогава против нас? Ние не сме против вас. Ние сме за себе. Много зборувавте. А аз ке бидам краток. Овде никой не ви е повикал, господине. Одете си от оваа земја. Слушайте, Джо. Ние сме дошли тук и ще останем тук вечно. Това е участ и моя, и ваша, и на целият този народ. Дори ако и аз самият бих искал да бъде инак, нищо не ви се променило. Съм само частичка от механизма, който управлява с всички ни. Ето и за тази операция аз съм дължен да дам някому отчет. Нима при това положение не е най-добре да бъдем реални и съвместно да намерим решение. Аз ви давам честна дума, че всичките,
разбирате ли, всичките, които ще приемат сътрудничество с нас, ще бъдат освободени от всяка отговорност за досега сторените дела и ще могат да продължат да живеят като авторитетни граждани, включително и даскалът. Даскалът не е она, що мислите, господине. Всичко има своя стойност. Ема. Даскалът е си от овой народ. Ве слушав. Сега чуйте. Второ, ви овде неке останете вечно, защо за вечността не решавате. И трето, много измислувате, браче. Причината за вашиот престой во Македонија е много поедноставна. На Хитлера му е важна комуникацијата по Валдарската долина заради врските со Грција, а вас ве доведе како стражари. Тоа е се. Не обидувај се да ме удриш, зашто ке... Те ме заплатиш за това куче македонско. Кръв ще пропикаеш. Тако сакам да те чуя, господине. Господине! Какво ви трябва, господин полковник? Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Напишете заповедта. За оказаната помощ на комунистическите бандити, за убийство на 14 български войници и за бунт срещу властта, тази вечер в своето лавци ще бъдат застреляни 25 заложници. Да почна ли да ги избирам? Полека. Всичко нека бъде по законен път. Има ли тук някъде пишеща машина? Има. Моля, искам да подпиша час по-скоро. Разбирам.